Добър вечер! В четвъртък вие сте с новините на Телемедия. Започваме с акцентите от 18 август. 150 секции ще бъдат разкрити в община Пазаджик за изборите на 2 октомври. В новините – съветите на специалистите за това как да се предпазим от джегите. Тенисисти на маса от всички континенти ще играят в Панагюрище. С заповед на здравния министър срока на въведените противоепидемични мерки у нас се удължава до 25 август. Маските в градския транспорт, в лечебните и социални заведения, аптеки и оптики остават задължителни поне до следващия четвъртък. Намалява се и срока на карантината, тя вече е 7 дни за заразените и 5 дни за контактните лица. Ваксинираните или преболедували през последните 3 месеца контактни лица няма да бъдат поставени под карантина. 24 партии и 7 коалиции са се регистрирали за изборите, съобщиха от ЦИК. Днес комисията даде първия си редовен брифинг във връзка с организацията на предстоящите избори за Народно събрание. На 31 август ще се тегли жребия за поредността на явяването на партиите и коалициите на вота на 2 октомври. До 30 август ще стане ясен броят на регистрираните партии и коалиции за предсрочния вот на 2 октомври, обявиха на брифинг пред медиите от Централната избирателна комисия. До тогава тече срокът за тези, които са регистрирани вече за изборите, но имат желание сами да бъдат заличени. Говорителят на ЦИК Русица Кирова заяви, че документи за вота са подали 24 партии и 7 коалиции. От тези, които бяха регистрирани при неприключила проверка, днес към този момент са се върнали проверките на 2 коалиции и 1 партия и очакваме да привършат към края на деня, да приключат проверките на 4 партии и 1 коалиция, за да стане ясно дали оставят всички партии и коалиции, които са регистрирани, или ще се наложи да бъде заличена някоя от тях. Да припомня само, че след този срок за регистрация до 30 август партии или коалиции, които са регистрирани за участие в изборите, могат да заявят желание сами да бъдат заличени, а в срок до 27 август в регистрирана коалиция могат да бъдат заявени промени в състава или наименованието, т.е. да бъдат включени в състава на коалиция нови партии или някои от съставните партии да напуснат, като за да остане регистрацията на коалицията трябва да има минимум 2 партии. До 30 август, както казах, ще бъде ясен окончателно броя и вида на участниците в изборите като партии и коалиции. И на 31 август ще бъде изтеглен жребия за бюлетината с номера в бюлетината, с който ще участват на тези избори. Вече са определени и местата в чужбина, където ще бъдат разкрити секции за гласуване. Техният общ брой е 734, като 559 от тях са напълно сигурни, а останалите 175 изискват съгласие от приемащата страна. Секции до момента всъщност са разкрити в 61 страни. От повече от 24 часа вече функционира и формата за подаване електронни заявления на сайта на Централната избирателна комисия. Преди да дойда насам, погледнах колко заявления вече са се събрали. Те се изменят непрекъснато. Техният брой е около или малко над 3000. Според предварителните избирателни списъци, броят на избирателите е малко над 6 милиона и 660 хиляди. Това са хората с избирателни права, независимо дали живеят в България или в чужбина. В 150 избирателни секции ще се гласува на изборите на 2 октомври в община Пазарджик. Предвидени са 5 секции в специализирани заведения, става ясно от заповед на заместник кмета Петър Петров. 6 седмици преди предсрочните парламентарни избори, заместник кмета на Пазарджик Петър Петров издаде заповед, с която определи секционните избирателни комисии в общината, които ще бъдат 150. Със същата заповед са регламентирани номерацията и адресите на секциите. Заповедта е публична и е качена на сайта на община Пазарджик, заедно с приложение, в което може да се види къде ще бъдат местата за гласуване, както и кои улици и номера обхващат те. Заповедта е изпратена до РИК Пазарджик и до Главна дирекция гражданска регистрация и административно обслужване чрез териториалното звено на институцията.
96 от секциите ще са в Пазарджик, като 5 от тях ще бъдат в специализирани институции. Това са МБАЛ Пазарджик, Белодробната и психиатричната болници, Старческия дом Гаврил Кръстевич и затвора. 54 секционни избирателни комисии ще бъдат разкрити в 31 населени места в общината. Съгласно решение на РИК Пазарджик, броя на членовете на секционните избирателни комисии, включително председател, заместник-председател и секретар за секции с до 500 избиратели, включително е 7 членове. За секции над 500 избиратели – 9 членове и за подвижни избирателни секции – 5 членове. На 91 обществени места в Пазарджик и 50 в селата ще бъдат изложени предварителните избирателни списъци. Това обикновено са сградата на местната администрация, кметства, училища, детски градини, читалища, пенсионерски и младежки клубове. Предварителните списъци са възможност гласоподавателите да проверят дали са включени и коректни ли са данните им. В някои от селата списъците ще бъдат поставени на по-масово посещавани търговски обекти. Петя Цанкова е освободена от поста заместник областен управител на област Пазарджик. Това е станало със заповед на министър-председателя Гълъб Донев на 17 август. Новия заместник областен управител е доктор Красимира Радева. До момента, освен като лекар, доктор Радева има опити като общински съветник, тъй като тя бе част от местния парламент на Пазарджик в продължение на 2 мандата. Синоптиците обявиха жълт код за опасно горещо време през утрешния ден. Затова е необходимо да вземем предпазни мерки, за да избегнем некомфорта в жегите и топлинните удари. Какви са съветите на лекарите, как да предпазим организма си от високите температури, вижте в следващия репортаж. Прогнозата показва, че през следващите дни ще бъде много топло с температури до 40 градуса. Топлината е опасна и може да доведе до топлинен удар. Симптомите на топлинния удар са главоболие, отпадналост и повишаване на температурата. По съвет на специалистите, най-добре е най-уязвимите хора в горещото време да не излизат между 11 и 17 часа. Уязвими са малките деца до една година. Те поначало имат нарушена регулация на топ терморегулация, така че малките деца трябва да в много топлото време почти да не се изкарват, трябва да седят на сянка в къщи и трябва много добре да се уводняват. Значи не е важно колко детето ще яде, но трябва да се уводнява с вода, с чайчета, там каквото му дава майката. Това е задължително. Другите уязвими групи са хората с хронични заболявания, предимно възрастните хора с сърдечно-съдови заболявания. В това време сега, понеже е топло и всъщност човек се поти повече, се губят малко повече течности и по този начин хората, които пият лекарства за кръвно, в повече случаи имат нужда от лека корекция на кръвното, така че ако усетят, че имат ниско кръвно и трябва да си пият някакви лекарства за регулиране на кръвното налягане, ще трябва да се обърнат към личен си лекар, той да каже кои лекарства да се намалят, да се спрат временно и така нататък. Ако все пак в горещините ви се наложи да излезете навън и се почувствате зле, има две основни неща, които трябва да направите. Хората просто трябва да седнат на сянка, лека по лека, ако имат вода, да почнат на малки глътки да пият. Ако нямат вода, да помолят някой, който минава покрай тях, да им донесе и докато се почувстват добре, да не стават. Това е цялата работа и ако наистина нещата се задълбочават, трябва да се извика спешна помощ. В горещините тялото ни се дехидратира изключително бързо. Единственият начин да се почувстваме добре е като пием вода. Поне 2 литра на ден, съветва доктор Кулински. Вода на стайна температура е най-подходящото нещо. Другото, което е, всички чайове са добри, въобще всякакви напитки, каквито могат. Когато хората нямат диабет, могат да пият и леко сладки напитки. Не трябва да са много сладки, защото пък те предизвикат после още повече пиене на вода. А при храните сега лятото? При храните за сега се препоръчва да сме на зеленчукови диети, така че сега има плодове, има зеленчуци, всякакви видове. Това е нещото, което трябва да се яде. Изкиснато сирене, малко хляб, месото се избягва, в повече случаи хората не в тия жеги не обичат да ядат месо. Алкохолът е противопоказен в горещините. И ако все пак сте решили да се разхладите с алкохолно питие в горещото време, специалистите съветват да заложите на една студена бира. Православната църква чества днес паметта на светите Флор и Лавър. Десетки хора от цялата страна се стекоха да почитат християнските мъченици в параклиса, който носи техните имена над пазарджишкото село Дебрщица.
Параклисът Свети Флори Лавър е единственият на Балканския полуостров, който носи името на двамата братя каменоделци. Сгушен в гората над село Дебрещица, той е събрал молитвите и желанията на десетки миряни. Хората вярват, че именно там се случват чудеса. Аз също съм виждал с очите си. Там, където медицината казва, че не може да има дожба, има. И другия месец чакаме една, сега с модерния технология на 25 век, едно момиченце да се роди в недалече от Пазарджик, ще се спестя. Голяма беше радостта на семейството, че отново така Божията милост ги сполетя и така нещата се получават. Беше дошло дете от град Айтос, цяла нощ пътувало с нощния влак. Сутринта влизам тук, гледам непознати хора, обикновено ние си ги познаваме, детенцето. И вече след късния следобед към 2-3 часа, ние част от багажа си го носим от селото и започваме да го товарим. И ето там, в момента пред очите ми, той бягаше, този малък хубавец, християнин, около 7-8 години да е бил, и изведнъж проговори на майка си: мамо, хайде да си ходим. Това беше, което ние го чухме всички, не съм само аз свидетел. От ранни зори много хора се стекоха да запалят свещичка и да се помолят за здраве и благоденствие. Божията благодат да бъде над всички хора и с помощта на Свети Иван Рилски и на мъчениците Флори Лавър да бъдат уросени с тая благодат, да имат здраве, дълъг живот и много успехи. За първи път заедно със своето семейство Параклиса посещава и Красимира от Пловдив. Добро, хубаво, духовно място. Просто човек се чувства различно, когато е вътре. Какво ви накара да дойдете тук? Ние още с нощи дойдохме, качихме се, бяхме на събора долу и се качихме просто от чисто любопитство да разгледаме местото, говорихме с попа и днес просто дойдохме умишлено да видим литургията, да присъстваме. Счита се, че местността има същата лечебна сила, както Кръстова гора и Рупите. При Параклиса се намира така наречената добра вода, която е използвана още от древните траки и по-късно от монасите в манастира за чудодейни цели. Гледате новините на Телемедия, продължаваме със спорт. Ще изгреят ли новите световни и олимпийски шампиони от турнира по тенис на маса в Панагюрище? Това е въпросът, който всички си задават, след като стана ясно, че в надпреварата ще се включат едни от най-добрите млади надежди на Китай. Тази година за първи път в турнира ще участват състезатели от всички континенти. Подробностите. След по-малко от две седмици в Панагюрище ще стартира шестото издание на световен турнир по тенис на маса WTT Feeder Panagyurishi Presented by SRL 2022. Началото на турнира ще бъде поставено на 30 август. Като за разпределението на наградния фонд от 40 000 долара ще се борят над 200 състезатели от близо 40 държави. От споменатите вече заявени 200 участници имаме традиционно наши гости от Япония, от Корея, Румъния, Франция. И за първи път тази година имаме участници от всички континенти на планетата, с изключение на Антарктида. Може би до година ще получиме заявки от там. Очакваме с нетърпение. Най-голямата делегация заявена за участие в World Table Tennis Панагюрище Presented by SRL е отбора на Китай, представен от 34 участници. В мъжките надпревари водач в заявките е Джонатан Грот от Дания, а при жените това е Линда Бергстром от Швеция, която е с номер 44 в световната ранглиста. За първи път тази година имаме заявки от Съединените американски щати и от Австралия, което за нас е поредно доказателство за доброто име на турнира и показва растежа в нашата глобализация. Дисциплините, които ще се състезават състезателите от споменатите 38 държави, са мъже индивидуално, жени индивидуално, мъжки двойки, женски двойки и смесени двойки. Тази година новото в турнира е начина на квалификациите, провеждането на квалификациите, като те ще бъдат проведени с пряко елиминиране.
В сравнение с досегашните турнири, елиминирането се играше в групи. Очаква се силно китайско участие, споделиха организаторите. Това са млади състезатели, едни от най-добрите на китайската суперлига. Нивото на китайската суперлига предполага нивото на най-добрите лиги в Европа и в останалите държави извън Китай в тениса на маса. Очаквам, че именно тук ще започнат младите таланти, бъдещите младежки национали на Китай, тъй като нивото на турнира позволява младежки национали, млади състезатели да бъдат изявени, да се докажат, че именно тук ще започне, това е мнението заедно с поздравите от Китайската асоциация по тенис на маса към България, към Сарел Опън, днес получено в ранните часове на деня, че именно тук ще изградят новите олимпийски световни шампиони от нашия Сарел Опън. Наградният фонд ще бъде разпределен както следва. Първенците в личното мъже и жени ще получат по $1100, а финалистите, взели второ място, ще получат $610. Победителя получава 150 точки, а втория в надпреварата 105 точки, валидни за световната ранглиста. Особено сериозна ще е конкуренцията при дамите, защото в Панагирище ще дойдат 10 от 100-те най-добри състезателки в света. В турнира ще вземат участие и националите на България при мъжете и жените. С тази новина емисията ни завършва, след секунди е прогнозата за времето. Всички репортажи можете да откриете в канала на Телемедия в YouTube и на страницата ни във Facebook. От екипа ни са пожеланията за спокойна вечер.